Много се радвам, че сме заедно в днешния епизод на рубриката Хаштаг на чаша кафе, в който ще си говорим за 3 типа дамско поведение, когато ходим на срещи и когато се опитваме да привлечем вниманието на някой господин. Ще реферирам към Ергена. Аз няма да споменавам имена на момичета, но така много лесно според мен ще се сетите какво имам предвид и ще имате и като визуален пример за всичко, което ще си говорим днес. Преди да продължа към първия тип дамско поведение, искам да ви напомня само да се абонирате за канала. А ако натиснете и камбанката, ще получавате известия за всяко ново видео, което кача и няма да пропуснете нищо. Така, започваме с първия тип, който е на по-предизвикателната дама, на тази, която поема инициативата и която се опитва да привлече господина повече с физическо привличане и с визията си. С това трябва да бъдете доста внимателни, защото има два сценария. Да, няма две мнения, че ще привлечете вниманието на господата. Те са визуални същества и обичат да виждат. Така че ако се държите по-предизвикателно и сте облечена по-предизвикателно, няма как да останете незабелязана. Само че тук това поведение крие една опасност, така да кажем, че те могат да не виждат във вас сериозна приятелка. Защото не са сигурни, ако се държите така предизвикателно с тях и сте толкова инициативна, дали няма да го правите това и с други господа, а пък мъжете не обичат много да делят и не искат да си представят такива сценарии, така че трябва да бъдете внимателни и да не прекрачвате една граница. Така че това поведение е средно. Може да бъде във ваша полза, но може и да не бъде. Вторият тип поведение е според мен изключително добър. И това е да си изкарате на срещата готино, приятно, лежерно, спокойно, да се забавлявате, да се смеете, да не си говорите за супер сериозни теми, да не си говорите за някакви драматични неща, да не си говорите за бивши гаджета. Наистина да си изкарате много приятно, да се опознаете и съответно, когато се приберете вкъщи, не само той, но и вие да се чувствате готино и да искате да се видите отново с този човек. Ако той също се изкара добре, и той ще иска да ви види и ви гарантирам, че ще ви се обади пак. Мога да ви дам всъщност пример за такова поведение в Ергена и ще го направя, защото в крайна сметка е положително. Това е Надежда. Тя наистина има изключително приятно поведение с лек хумор, не го натоварва, в същото време не е супер инициативна, но не е супер пасивна и съответно, както виждате, и той иска да я вижда често. Последният тип поведение е нещо, което аз силно не ви препоръчвам да правите. И това е да се опитвате да привличате внимание с житейски драми и житейски трагедии от вашия живот. Да, със сигурност той ще ви обърне внимание. Няма как да му разкажете нещо много неприятно, което ви се случило в живота ви и той да остане безразличен. Нали? Повечето хора са изключително емпатични. Използваме емпатични, не антипатични. И съответно няма как да не се опитат да ви успокоят, да ви накарат да се чувствате по-добре и така нататък. Но това в никакъв случай не означава, че ще предизвикате романтични чувства и че този човек ще иска да ви види отново. В крайна сметка ще ви дам примери с филмите. Филми като Списъка на Шиндлер, Чичо Томовата колиба и като книга и като филм и така нататък. Това са много тежки, наситени с драматизъм, с насилие, филми и книги и съответно те са класики, наистина са изключително добри, но това не означава, че оставят у вас положително усещане, даже напротив, карат ви да се замислите и да сте малко така потресени. Така че това е същото, да разказвате житейските си трагедии на човека, с който излизате, точно така ще го накарат да се почувства. Няма да се прибере и да му е леко, забавно и е възможно да не иска да се вижда с вас, тъй като не му създавате добро усещане. А и в крайна сметка, излизайки на една, две, три срещи с някой, това не ви гарантира връзка. Т.е. този човек още не ви е близък,
за да му споделяте толкова интимни моменти от своя живот. Изчакайте нещата да се развият, изчакайте да видите дали наистина ще преминете във връзка и тогава естествено е нормално да споделите и не толкова хубавите неща в живота си. Но в самото начало изобщо не ви съветвам, защото в крайна сметка в началото трябва да се опознаваме и да си изкарваме добре за по-сериозните неща и има повече време, когато и връзката стане по-сериозна. Надявам се, че ви е било интересно. Едно от нещата, заради които не исках да споменавам имена, за да може вие да помислите върху всяко едно от поведенията и следващия път, когато гледате Ергена, да си помислите коя от дамите какво проявява и всъщност да видите и Алек как реагира на това, защото неговите реакции са самото потвърждение на това, което ви казвам. А сега ви пожелавам една прекрасна, слънчева и усмихната неделя.